Преразглеждане на Божеството. Пастор Стивън Бор. Да сведем глави за молитва. Небесни Татко, днес ще изучаваме много сериозни и важни неща. И отчаяно се нуждаем от помощта на Твоя Свят Дух. И молим, когато отваряме Твоето свято Слово, Твоя Дух да бъде над неговите страници и да влезе в умовете и сърцата ни, за да можем да разберем важността на това, което ще изучаваме. И благодарим Ти, Татко, че чуваш и отговаряш на молитвата ни, защото молим в скъпоценното име на Исус. Амин. Повечето езически религии се характеризират с вярването, че съществуват много богове. Тази концепция е позната като политеизъм. В контраст с древните езически религии имаме юдаизъм, който поне след Вавилонския плен учеше на твърд монотеизъм. Това не означава, че преди Вавилонския плен нямате в Библията твърд монотеизъм. Казвам всъщност, че в действителната практика преди Вавилонския плен Израел падаше постоянно в идолопоклонство. Очевидно Библията учи на монотеизъм от времето на Моисей насам. Когато бе родено християнството, християните имаха много трудна задача да обяснят как Исус е Бог и как Отец също е Бог и пак да се запази монотеизмът. Проблемът се усложня дори повече, когато християните започнаха да учат, че и Святия Дух също е Бог. Разбира се, очевидният въпрос е, ако Отец е Бог, Синът е Бог и Святия Дух е Бог, нямаме ли тогава три Бога? Нямаме ли политеизъм? Идеята, че има повече от един Бог или множество богове. Не е ли това богохулство? Не е ли това езичество в най-висш смисъл на думата? Това е проблем, с който ранната църква трябваше да се бори. И в резултат на борбата много еретични движения се надигнаха в християнската църква, за да се опитат да обяснят как може да има три личности и все пак да се запази монотеизмът, идеята, че има само един Бог. Една група от еретиците, позната като евионити, учеше, че Исус е роден нормално човешко същество, но бил толкова изключително човешко същество в живота си, че в момента на своето кръщение е приет в божеството. С други думи, той бил човек, който станал Бог. С други думи, той бил приет като член на божеството. Очевидно това прави Исус полубог. И той не е по своята същност Бог в собственото си естество, което създава повече проблеми, отколкото в действителност разрешава. След това имате ерес, позната като моделизъм или савелиянство под името на Савелий. Той учеше, че всъщност Бог е една личност, която се изявява в три различни форми или начини. Беше обичайно, например, за онези, които са учили тази ерес, да казват, че в Стария завет Бог се изявявал като Отец. В Евангелията той се изявявал като Синът и в църковната ера той се изявява като Святия Дух. С други думи, една личност в различните периоди на човешката история е вземала различни форми, но нямате три личности. Имате една личност в три различни изяви в човешката история. Разбира се, и това създава огромни проблеми, както ще забележите, докато изучаваме концепцията за триединството в Писанието. Друга ерес, която е пропълзяла в църквата, когато тази идея за Отец, Сина и Святия Дух като Бог е позната като арианство, назовано е по името на Арии. Това е идеята, че Исус е първото творение, създадено от Бога, създадено от Отец. С други думи, Исус е сътворено същество. Между другото, потомците на тази идея днес са свидетелите на Йехова.
Те вярват, че Исус е първото творение на Отец и името му било Архангел Михаил. Тоест, те не вярват, че Исус е вечен Бог в най-пълния смисъл на думата. Те учат, че Исус бил един Бог. Но разбира се, това създава повече проблеми, отколкото решава, защото тогава имате един голям Бог и един по-малък Бог. Пак завършвате с политеизъм. Мюсюлманите и евреите днес са твърдо монотеистични религии. С други думи, те здраво стоят за идеята, че Бог е един. Има само един истински Бог. Християнството се съгласява с идеята за монотеизъм. Но християнството има различно разбиране на идеята, че Бог е един. С други думи, християнството не вижда единността на Бога по същия начин, както евреите и мюсюлманите. Защото евреите и мюсюлманите вярват, че Бог е една личност. Това е техния монотеизъм. Но Писанието учи, че Бог е един и все пак този един Бог се състои от три личности. Бих искал да задам въпроса, не е ли логична безсмислица да кажем, че има три личности, но само един Бог? Как три могат да са равни на един? Всъщност, заглавието на изучаването ни днес е 1 плюс 1 плюс 1 е равен на 1. Ще кажете, пастор Бор, трябва да се върнеш в началното училище, защото 1 плюс 1 плюс 1 не прави 1. Как можеш да кажеш, че 3 е равно на 1? Ще изучаваме тази концепция в Писанието днес. За съжаление, дори в църквата на адвентистите от седмия ден, днес има мнозина, които стигат до заключението, че доктрината за триединството, която е поддържана от църквата на адвентистите от седмия ден от много десетилетия, всъщност била с езически произход. И мнозина казват, че тази доктрина на църквата на адвентистите от седмия ден трябвало да бъде изоставена и че ние трябвало да приемем възгледа, който всъщност имат мюсюлманите и евреите, че има само една личност в Бога. Бих искал в нашето изучаване днес да минем през три много прости стъпки в изследване на библейската концепция за Бога или библейската концепция за триединството. Първата точка, която искам да разгледам е, че тези текстове в Писанието, които говорят за Бога като един, има много текстове в Писанието, които говорят за Бога като един. Втората стъпка, която искам да направим е да прочетем текста, където за Бога се говори, че е повече от един. С други думи, за множественост на личностите вътре в Божеството. И на трето място искам да свържа тези две идеи, че Бог е един и Бог е повече от един, за да можем да разберем в какъв смисъл според Библията Бог е един. Нека започнем изследването ни и ще използваме Писанието изобилно днес. Второзаконие 6 глава 4 стих. Второзаконие 6 глава 4 стих. Този текст е централната изповед на вярата на юдаизма. Ще чуете да се употребява във всяка еврейска синагога, дори до днес. Във Второзаконие 6 глава 4 стих се казва: „Слушай, Израилю, Йehova, нашият Бог, е един Господ“. Думата Господ е с главни букви. Това е Йehova. Йehova или Яхве е един. Много ясно в този текст за Бога се говори като за един. За Йehova или Яхве се говори като за един. Вижте Исаия 44 глава и ще прочетем 6 стих и също отидете и на 8 стих. Още веднъж подчертаваме единността на Бога. В Исаия 44, 6 стих се казва: „Така казва Господ“, още веднъж с главни букви, „Царят на Израил, Неговият изкупител, Господ на силите“. Между другото, не зная дали забелязахте тук, че имаме двама Господа в началото на 6 стих. Забелязахте ли? Така казва Господ с главни букви, „Царят на Израиля, Неговият изкупител, Господ на силите“. Така че всъщност има двама Господа. Всъщност има двама Яхве или двама Йehova. Какво казва той? „Аз съм първият, аз и последният. И освен мене няма какво? Няма Бог“. 8 стих.
Не бойте се, нито се страхувайте. Не възвестих ли ти аз от древността и ти показах това? Вие сте ми свидетели. Между другото, това е централният стих, който свидетелите на Йехова използват, за да се нарекат свидетели на Йехова. Вие сте ми свидетели. Има ли Бог освен мене? Наистина, няма канара. Аз не познавам такъв. Така че според тези стихове, колко на брой е Бог? Бог е един. И забелязахме в началото на 6 стих, че има двама Яхве. Има двама Господа, тук с главни букви, или Йехова, както е казано в King James Version. Вижте Исаия 45 глава, 21 и 22 стих. Още веднъж идеята за единност на Бога. Какво е един? В Исаия 45, 21 стих се казва: изявете и преведете ги. Да, нека се съветват заедно. Тук говори за фалшивите богове на народите. Кой е прогласил това от древността? Кой го е изявил от отдавнашното време? Не аз ли, Господ? И освен мене няма друг Бог. Освен мене няма Бог, праведен и Спасител. Към мене погледнете и спасени бъдете всички земни краища, защото аз съм Бог и няма друг. Няколко пъти в тези стихове, в 21 и 22 стих, имаме ударение на това, че Бог е един. Няма друг освен Него. Няма друг Бог. Ударението, което Исаия дава в 44 и 45 глава, не казва непременно, че Бог е по брой един, но се контрастира тук Бог, истинския Бог, спрямо всички фалшиви богове на езическите нации. Затова Бог казва: никой от тези богове не е истинския Бог. Аз съм истинския Бог. Аз съм единственият Бог. Нека отидем на Новия Завет сега. Марко 12 глава, 29 стих. След това ще скочим на 32 стих. Марко 12 глава, 29 стих. И след това ще отидем на 32 стих. Един законник дойде при Исус и му зададе въпрос. Там се казва: а един от книжниците, когато дойде и ги чу, когато се препираха, като видя, че им отговори добре, попита го: коя е най-голямата заповед или коя заповед е първа от всички? И след това, разбира се, Исус цитира Второзаконие, 6 глава, 4 стих, с който започнахме нашето изучаване. Господ нашият Бог е един Господ. Има само един истински Бог. След това забележете 32 стих. Той говори за отговора, който Исус даде на неговия въпрос. И книжникът му рече: превъзходно, учителю, ти право каза, че Бог е един и няма друг, освен Него. Нека ви попитам, Новият завет подчертава ли точно, както Стария завет, че има само един Бог и няма друг? Напълно. Това не е концепция само на евреите. Това е християнска концепция, която се намира в Новия завет. Вижте също Йоан 10 глава 30 стих. Йоан 10 глава 30 стих. Тук Исус говори за своята връзка с Неговия Отец. И това е един от кратките стихове, които намираме в Библията. Исус каза следното: аз и Отец едно сме. Забележете подчертаването още веднъж на единността на Бога. Има Отец, има и Исус. Но Библията казва, че те са едно. Вижте още един стих, който говори за единността на Бога. И след това ще изследваме стиховете, в които се говори за Бог като за повече от един. Йоан 14 глава, 10 и 11 стих. Йоан 14 глава, 10 и 11 стих. Тук говори Исус и Той казва следното: не вярваш ли, че аз съм в Отца и че Отец е в мене? Думите, които аз ви казвам, не от себе си ги говоря, но пребъдващият в мене Отец върши своите дела. Забележете, че Отец пребъдва в Исус. Вижте 11 стих. Вярвайте ме, че аз съм в Отца и че Отец е в мене. Или пък вярвайте ме поради самите дела.
Исус дава впечатлението в тези стихове, че Той и Отец трябва да бъдат отъждествени. Той казва: Отец в мен и аз в Отец. Дава впечатлението, че те не са двама, но са наистина какво? Са наистина един. Така че в Новия Завет имаме тази концепция, че Бог е един. И все пак имаме идеята за Отец и Исус, че са отделни, отличаващи се индивидуалности. Как можем да разберем това? Исус казва: Бог е един. На същото време говори за себе си и за своя Отец. Всъщност имаме няколко текста в Библията, които говорят за множественост на личностите в Бога. С други думи, има повече от една личност в Божеството. Вече изследвахме текстовете, които говорят за единността на Бога, поне някои от тях. Това, което искам да направя сега, е да дам някои текстове, които говорят за множествеността на личностите в Божеството. Бог е един, но има повече личности от една. Нека отидем на Битие 1 глава 26 стих. Битие 1 глава 26 стих. Много интересен стих говори за създаването на човека. Планът за създаването на човека. Там се казва: и Бог каза. Между другото, думата Бог тук е Елохим. Тя е в множествено число и трябва да бъде преведена боговете. И боговете казаха. Вижте следващото. Да създадем човека по нашия образ, по наше подобие. И нека владее над морските риби, над небесните птици, над добитъка, над цялата земя и над всяко животно, което пълзи по земята. Забелязахте ли местоимението тук? Бог каза: нека създадем ние по нашия образ, по наше подобие. Много ясно имаме идеята за множественост на личностите в Бога в този стих. Вижте Битие 11 глава 7 стих. Битие 11 глава 7 стих. Това е епизодът с Вавилонската кула. И Бог е в небето и гледа какво правят строителите на Вавилонската кула. И вижте какво казва Той. Елате да слезем и да разбъркаме езика им, тъй, щото един друг да не разбират езика си. Още веднъж. Елате да слезем. И ако продължите да четете 11 глава, се казва: Бог разбърка техният език при Вавилонската кула. Бог беше, който разбърка езика на хората, но в същото време намираме, че Бог каза: нека да слезем и разбъркаме езиците. Отново имате идеята, че Бог, макар и да е един, има повече от една личност в Божеството. Вижте Битие 3 глава 22 стих. Битие 3 глава 22 стих. Има няколко препратки в Битие, които говорят за този феномен, за Бог, който е един, но има повече от една личност в Божеството. Това е след като Адам и Ева се грешиха. Бог намира за необходимо да ги изгони от Едемската градина. И Господ Бог каза: ето, човекът стана като един от какво? Като един от нас. Още веднъж, човекът стана като един от нас. Дяволът каза: ще бъдете като кого? Ще бъдете като Бога. Те не бяха като Бога по всякакъв начин. Те бяха като Бог в смисъл на да познават доброто и злото, защото Бог вече знаеше злото, защото то бе произлязло в небето преди създаването на този свят. Но интересно е, че Бог казва: ето, човекът стана като един от нас. Нас. В определен смисъл, да познава доброто и злото. И сега, за да не простре ръката си да вземе от дървото на живота, да яде и да живее вечно, затова Господ, това е думата Яхве или Ехова, Бог го изпъди от Едемската градина да обработва земята, от която беше взет. Още веднъж местоимението нас е използвано в случая с човека в Едемската градина или непосредствено след като бе изгонен от Едемската градина, показвайки, че макар Бог да е един, има множественост на личностите в Божеството. Нека изследваме и няколко други в Стария Завет с тази идея за множественост на личностите в Бога. Исаия 6 глава 3 стих говори за призоваването на пророк Исаия. И макар идеята за триединството да не идва наистина ясно тук, има намек, че има три личности в Божеството. Ще кажете: как така? Исаия 6 глава 3 стих говори за Хим,
който се пее от серафимите шестокрили създания. И се казва в Исаия 6 глава 3 стих: и викаха един към друг, казвайки: свят, свят, свят. Колко пъти? 3 пъти е Господ. Думата Господ отново е с главни букви. Господ на силите. Славата му пълни цялата земя. Вярно ли е, че причината защо да имаме тук 3 пъти свят е защото имаме 3 личности, които получават почет и слава и хвала от серафимите? Вижте 61 Исаия 1 стих. Тук дори е по-ясно. Исаия 61 1 стих. Искам да видите в този стих, че имате 3 личности. Между другото, това е стихът, с който Исус започна своята служба в Назарет. Ще го намерите в Лука 4 глава. Духът, имате един, на Господа е Йова, имате 2, е на мене. Схванахте ли го? Още веднъж. Духът на Господа е Йова, е на мене. И това е месиянско пророчество, защото Господ ме е помазал. Вижте разграничението между Господ и мен. Защото Господ ме е помазал да благовестявам на кротките, пратил ме да превържа сърце съкрушените, да прогласи освобождение на пленниците и отваряне затвора на вързаните. Така че имате 3 индивидуалности тук. Духът, Господ е Йова и мен, което се отнася за Месия. Вижте Исаия 48, 16 стих. Исаия 48, 16 стих. Чувам Бог да говори и да казва: приближете се при мене, чуйте това. Отначало не съм говорил скришно. От как стана това? Аз бях там. Сега чуйте това. И сега ме прати Господ е Йова, 2, и духът му, 3. Още веднъж идеята за 3 в Божеството. Вижте също Исаия 63, 9 и 10 стих. Исаия 63, 9 и 10 стих. Тук имате 3 личности, но за Месия се говори с различно име. Вижте Исаия 63, 9 и 10 стих. Говори се за Израел. Бог говори тук. Във всичките им скърби, всъщност се говори за Бог, а не говори Той. Във всичките им скърби Той скърбеше. Ето един, Той скърбеше. И ангелът на присъствието му ги избави. Вижте, Бог скърбеше, а след това се казва, че ангелът на присъствието му ги избави. Нека продължим да четем. Поради любовта си и поради милосърдието си Той сам ги изкупи. Дигна ги и носи ги през всичките древни дни. Но те се разбунтуваха и оскърбиха кого? Святия Негов дух. Затова Той се обърна, та им стана неприятел и сам воюва против тях. Виждате ли 3 в тези 2 стиха? Първо имате Той скърбеше, второ имате ангелът на присъствието му ги избави. И по-нататък, в 10 стих, те се разбунтуваха и оскърбиха Святия Негов дух. Така че имате Господ, имате ангелът на присъствието му и имате оскърбяването на Святия Дух. Още веднъж идеята за 3 личности, много ясно изразена в тези 2 стиха на Исаия 63. Бих искал да имахме време да поговорим малко повече за ангелът на присъствието му. В Стария завет за ангелът на присъствието му се говори също като за ангела Господен. И за ангелът Господен много често в Стария завет се говори, че е Бог. Ангелът, например, който избави 3 приятели на Данаил от огнената пещ, Навуходоносор каза, че видът му бе като на Божий син. При горящия храст ангелът Господен се появи в храста и след това говори и казва: аз съм Бог Аврамов, Исаков и Яковов. Ангелът говори това. Знаете, че Яков се бореше с ангел в Битие 32. И той казва накрая: борих се с човеци и видях Бога лице с лице. Затова той нарече мястото Фануил и той се бе борил с Господния ангел. С други думи, ангелът на присъствието му е Бог според Писанието. Нека отидем на няколко текста от Новия завет, които ни показват идеята за 3 личности в Божеството.
Матей 3 глава, 16 и 17 стих. Матей 3 глава, 16 и 17 стих. Това е в момента на кръщението на Исус. И искам да забележите отново тримата. И като се кръсти, Исус веднага излезе от водата. Имате един. И ето отвориха му се небесата и видя кого? Божия дух, че слиза като гълъб и се спускаше на него. И ето глас от небесата. Чий глас бе това? На Отец. Защото той казва, този е възлюбеният ми син, в когото е моето благоволение. Колко наброй имате при кръщението на Исус? Трима. Имате Исус, който бива кръстен, имате Духът, който се спуска на него, и имате гласът на Отец от небето, който казва, този е възлюбеният ми син. Вижте Йоан 14 глава 16 стих. Йоан 14 глава 16 стих. Тук Исус говори за изливането на Святия Дух. Вижте още веднъж идеята за трима. И аз, това е Исус, ще поискам от Отца. И имате номер 2. И Той ще ви даде друг утешител. Кой е този друг утешител? Святия Дух, нали? За да пребъдва с вас до века. Още веднъж Йоан 14, 16 стих дава трима. Аз, Отец и Утешителят, който е Святия Дух. Между другото, когато Исус използва думата друг, в гръцкия има две думи, които се превеждат друг. Едната е думата хетерос. Получаваме думата хетеросексуален от нея. Хетеросексуален означава от различен какво? Пол, но от различен вид. Думата, която е използвана тук в Йоан 14, 16 стих, не е хетерос, с други думи от различен вид, друг от различен вид. Думата е алус, което означава друг, но от същия вид. И когато той казва, ще ви изпратя друг утешител, той казва, ще ви изпратя друг утешител, точно като мен. Вижте Йоан 15 глава 26 стих. Йоан 15 глава 26 стих. Още веднъж същата идея за тройственост. И когато дойде утешителят, ето номер 1, когато аз ще ви изпратя от Отца, номер 2, Духът на истината, номер 3, който изхожда от Отца. Той ще свидетелства за кого? За мене. Още веднъж имате утешителят, имате Отец и имате мене. Идеята за трима, идваща ясно от Новия Завет. Вижте Галатяни 4 глава 6 стих. Ще забележите още няколко в Новия Завет. Галатяни 4, 6 стих. И понеже сте синове, Бог, ето един, изпрати в сърцата ни духа, ето двама, на сина си, ето трима, който вика, Ава, Отче. Така че имате Бог, изпращащ духа на своя син. Още веднъж трима. Матей 28, 19 стих. Матей 28 глава 19 стих. Това е великата поръчка, която Исус дава на своите ученици. Идете проче, научете всичките народи и кръщавайте ги в името на Отца и Сина и Святия Дух. Между другото, колко имена имат тези трима? Има три личности, но едно име в името на Отца и Сина и Святия Дух. Това показва единност, но също така показва и трима. Трима в едно. Но да продължим стиховете. Като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал, и ето аз съм с вас през всичките дни до свършека на века. Амин. 2 Коринтияни 13, 14 стих. Друг стих, който говори за трима. 2 Коринтияни 13, 14 стих. Това е благословение, апостолско благословение, което апостол Павел дава, за да завърши писмата до коринтяните. Там се казва благодата на Господа Исуса Христа, номер 1, и любовта на Бога, ето номер 2, и общението на Святия Дух да бъде с всички вас. Още веднъж идеята за трима. Отново и отново в Стария Завет и в Новия Завет имате идеята, че има един Бог, но имате три личности. Вижте 1 Коринтияни 12 глава от 4 до 6 стих. 1 Коринтияни 12 глава от 4 до 6 стих. Дарбите са различни, но духът е същият.
Службите са различни. Но какво? Хайде, можете да ми помогнете. Господ е същият. И след това се казва, различни са и какво? Действията. Но има какво? Един Бог. Бог е същият. Забелязвате ли, че има трима? Имате Духа, имате Господ и имате кой? Имате Бог. Още веднъж трима участват в даването на дарбите на Святия Дух. Вижте 1 Петрово, 1 глава, 2 стих. 1 Петрово, 1 глава, 2 стих. Петър също имаше тази концепция, тази идея. Там се казва, Петър, всъщност започвам да чета от 1 стих. Петър, апостол Исус Христов, до избраните пришълци, пръснати по Понт, Галатия, Кападокия, Азия и Витиния. Избрани по предознанието на Бога Отца. Имате един. Чрез освещението на Духа. Имате двама, за да сте послушни и да бъдете поръсени с кръвта Исус Христова. Имате трима. Благодат и мир да ви се умножи. Сега нека погледнем на Откровение. Откровение 1 глава, 4 и 5 стих. Откровение 1 глава, 4 и 5 стих. Йоан до 7-те църкви, които са в Азия. Благодат и мир да бъде на вас от онзи, който е и който е бил и който и иде. Имате един. И от 7-те духове, които са пред Неговия престол. Числото 7 е символично за пълнота и цялост, пълнотата на Духа. И след това казва и от Исуса Христа, който е верният свидетел, първороденият от мъртвите и началникът на земните царе. Още веднъж имате онзи, който е и който е бил и който иде. Имате 7-те духове и имате и Исус Христос. Трима. Вижте Ефесяни 2 глава 18 стих. Искам да прочета още няколко, защото искам да видите колко широко застъпена е идеята в Новия Завет. В Ефесяни 2 глава 18 стих отново има трима. Защото чрез Него, това е Исус, и едните и другите имаме своя достъп при Отца. Номер 2. В един дух. Номер 3. Вижте също Йоан 1 глава от 1 до 3 стих. Този пасаж споменава само двама, но пак показва гледната точка, че Бог се състои от повече от един. Четем в Йоан 1 глава от 1 до 3 стих. В началото бе Словото, и Словото беше у Бога, и Словото бе Бог. Не е ли интересно? Имате един, който е с Бога. Така че не е една и съща личност с Бога. Той е с Бога, т.е. някой, който е наречен Бог, но също казва, че той е какво? Бог. Така че колко личности имате в този стих, които са Бог? 2. Много ясно е. 2 стих. То в началото беше у Бога. Отново имате същото. Всичко това чрез Него стана и без Него не е ставало нищо от това, което е станало. Между другото, този израз всичко това чрез Него стана означава, че има някой, който прави нещата чрез Него. Трябва да има някой, който го употребява като инструмент, чрез който нещата са направени. Затова казва, всичко това чрез Него стана и без Него не е ставало нищо от това, което е станало. Вижте Йоан 6 глава 46 стих. Йоан 6 глава 46 стих. Не, че е видял някой Отца, освен онзи, който е от Бога. Той е видял Отца. Намеква ли това, че Исус е видял Отца? Разбира се. Ако Исус и Отец са една и съща личност, тогава Исус навярно гледаше в огледалото. Знаем, че не е такъв случаят. Той бе с Отец, видя Отец. Те са две отделни личности. Вижте 1 Йоан 2 глава 1 стих. 1 Йоан 2 глава 1 стих. Това е много добре познат стих. Говори за Исус като наш адвокат или застъпник. Дечица мои, това ви пиша, за да не съгрешите. Но ако съгреши някой, имаме ходатай при Отца, Исуса Христа праведния. Значи, ако Исус и Отец са една и съща личност, тогава Исус се застъпва пред себе си. Знаем, че не е така. Ако Той е адвокат при Отца, Той е единият и Отец очевидно е другият.
Вижте също Римляни 8 глава 34 стих. Още един стих, където имате множественост на личностите в Божеството. Римляни 8:34 стих. Кой е оня, който ще ги осъжда? Христос Исус ли, който умря, а при това и биде възкресен от мъртвите, който е от дясната страна на Бога и който ходатайства за нас. Ако Той е от дясната страна на Бога, Той трябва да е отделна личност от Бог Отец. Нещо повече, ако ходатайства, Той трябва да ходатайства пред някого. Това означава, че има поне две личности в този стих, които са Божеството. И заключението е неизбежно. Библията е ясна, че Бог е един. Много ясна. Много стихове в Стария завет и в Новия завет подчертават факта, че Бог е един. Но еднакво верни са всички текстове, в които се говори, че Бог е повече от един. В някои стихове двама. Исус и Неговият Отец. И в много стихове трима. Бог Отец, Синът и Святия Дух. Големият въпрос е следният. Как съгласуваме тези две идеи? Как е възможно Бог да бъде един и все пак Бог да е трима? В математиката, както споменах, е невъзможно 3 да бъде равно на 1. Това е логическа безмислица. И все пак понякога, когато мислим теологично, логиката не се прилага. Тогава в какъв смисъл Бог е един и в какъв смисъл Бог е трима? Нека прочетем някои стихове, които съгласуват тези две идеи. Триединството не е трудно да се разбере, когато разберем какво означава думата един. Елате с мен още веднъж на Второзаконие 6 глава 4 стих. Второзаконие 6 глава 4 стих. Слушай, Израилю, Йehova нашият Бог е един Господ. Между другото, тази дума един, която е използвана там, е еврейската дума ехад. Тя не означава един като брой, а означава един, значение на единство. Не един като брой, а един като единство. Ще ви покажа това от други текстове в Писанието. С други думи, може да имате трима, но те са един, в смисъл, че са съвършенно единни. Вижте Битие 2 глава 24 стих. Тук е използвана същата дума. Не се отнася за Бога, а се отнася за човека. Помага ни да разберем обаче в какъв смисъл Бог е един. Битие 2 глава 24 стих. Затова ще остави човек баща си и майка си и ще се привърже към жена си. И те ще бъдат какво? Една плът. Между другото, това означава ли, че мъжът скача в жената или жената скача в мъжа и те стават един човек? Очевидно не. Какво означава думата една тук? Не означава една като брой. Означава една значение на единство. Те са съвършенно обединени двамата в едно, защото те трябва да мислят по подобен начин, трябва да бъдат в хармония, с други думи да бъдат в съгласие. Като брой те, очевидно, са двама, но като единство те са едно. Нека ви попитам в този стих, възможно ли е двама да бъдат едно? Разбира се, тогава, ако е възможно двамата да бъдат едно, защо трима да не могат да бъдат едно? Нека видим какво казва Исус. Какво има Исус да каже? Той дори е по-категоричен за брака в Новия Завет. Матей 19 от 4 до 6 стих. Матей 19 от 4 до 6 стих. А той в отговор рече, Исус говори на еврейските водачи. Не сте ли чели, че онзи, който ги е направил ги е от начало мъжко и женско, и е казал, за това ще остави човек баща си и майка си и ще се привърже към жена си, и двамата ще бъдат една плът. Забележете, двамата ще бъдат една плът. И Исус наистина е силен по този въпрос и казва, така, щото не са вече двама. Виждам, че някой от вас са съпруг и съпруга тук. И освен ако не виждам двойно, виждам двама души. Но Исус казва, че те вече не са двама. Те са едно. Той е категоричен. И тъй, онова, което Бог е съчетал, виждате ли идеята за единството тук? И тъй, онова, което Бог е съчетал, човек да го не разлъчва.
Съпругът и съпругата са двама, но Исус казва, че вече не са двама. Те са какво? Едно. Така че 2 е равно на 1 в теологията, а не в математиката. Битие 11, 6 и 7 стих. Битие 11, 6 и 7 стих. Отново се говори за Вавилонската кула. И имало хиляди хора, навярно, които строели тази кула. И рече Господ, ето едни люде са. Тоест, всички са наскачали в едно тяло, така ли? Между другото, думата тук е ехат, същата дума от Битие 2, 24 стих. Едни люде са. Какво се опитва да ни каже Моисей, когато ни казва, че Господ каза, че хората са едни люде? Един човек ли? Не. Те бяха съвършено какво? Съюзени. И рече Господ, ето едни люде са и всичките говорят един език. И това е, което са почнали да правят и не може вече да им се забрани нещо. Какво да било нещо, що биха намислили да направят. Елате да слезем и да им разбъркаме езика им, за да не разбират езика си. Още веднъж всички тези хиляди строители на Вавилонската кула. Моисей ни казва, който цитира Бог, че всички тези хора са били колко? Едни. Те са били един на брой, едни в смисъл на единство. Вижте Галатяни 3, 28 стих. Нека излезем да изследваме няколко стиха в Новия Завет, които използват думата едно. Галатяни 3, 28. Няма вече юдей, нито грък. Няма роб, нито свободен. Няма мъжки пол, ни женски. Защото вие всички сте едно в Христа Исуса. Какво сме ние? Ние сме какво? Едно. Виждам добър брой хора тук днес. Не изглеждате като един. Не трябва да виждам двойно, а многобройни хора тук. Всъщност, какво си има предвид от апостол Павел, когато казва, че всички сме едно в Христа Исуса? Той не говори за брой, а говори теологично. Всички сме едно в смисъл на какво? На обединени. Вижте също 1 Коринтияни 12 глава 20 стих. 1 Коринтияни 12 глава 20 стих. Но сега те са много части, а едно, какво? Едно тяло. Много части, едно тяло. По същия начин съпругът и съпругата са двама, но са едно. Строителите на Вавилонската кула бяха много, но бяха едни. Когато се присъединяваме към Исус Христос, сме едно. Не като брой. Едно сме в значение на единство. Разбирате ли как трима са равни на едно? Когато Библията казва, че Бог е един, говори за единство. Когато говори, че има трима, говори за 3 личности в това единство. Не е политеизъм това, с което се занимаваме тук, защото е възможно за трима да бъдат равни на едно, когато разберем едното в библейския смисъл на думата. Вижте Йоан 17, 10 и 11 стих. А след това 20 и 21 стих. Това е великата молитва на Исус в Гециманската градина преди да отида на кръста. Той казва, и всичко мое е Твое, и Твоето мое. И аз се прославям в тях. Не съм вече на света, а Тия са на света. И аз ида при Тебе. Отче святи, опази в името си тия, които си ми дал. Вижте, за да бъдат едно, както сме и ние. 20 стих. И не само за тях се моля, но и за уния, които биха повярвали в мене чрез тяхното учение, да бъдат всички какво? Едно. Както Ти, Отче, си в мене и аз в Тебе, та и те да бъдат в нас, за да повярва светът, че Ти си ме пратил. Исус се моли за 11-те си ученика, защото Юда щеше да измени. Моли ли се Исус всичките му 11 ученика да бъдат едно? Искаше ли да бъдат едно? Да. Означава ли това, че те вече нямаше да има Петър, Йоан, Андрей? Всички ще скочат в един човек ли? Разбира се, че не. За какво се молеше Исус? Той се молеше да бъдат в единство, да бъдат обединени, всички в съгласие, както се случи в деня на Петдесятница. Те бяха единодушни на едно място според Писанието. Между другото, забелязахте ли, че Исус искаше всички ние да сме едно, както Той и Отец му са едно. Така че ако 11 души могат да бъдат едно, могат ли също Бог, Отец и Синът да бъдат двама и пак да са едно? Очевидно да, защото се говори за единство, не се говори за брой.
Между другото, пеем малка песен. Едно сме в духа, едно сме в Господа. Това не означава, че сме един като брой. Означава, че сме едно в теологичния смисъл на Писанието. Вижте Йоан 14, 10 и 11 стих. Йоан 14, 10 и 11 стих. Още веднъж ударението е на единството между Исус и Неговия Отец. Там се казва: не вярваш ли, че аз съм в Отца и че Отец е в мене? Думите, които аз ви казвам, не от себе си ги говоря, но пребъдващия в мене Отец върши своите дела. Вижте, той говори за единството със своя Отец. Моят Отец ми казва какво да правя. Казва ми какво да кажа. Аз съм в такова единство с Него, че работим в хармония. 11 стих. Вярвайте ме, че аз съм в Отца и че Отец е в мене. Още веднъж идеята за единство. Или пък вярвайте ме поради самите дела. Йоан 14, 20 стих. Няколко стиха по-надолу в 14 глава. В оня ден ще познаете, че аз съм в Отца си и вие в мене, и аз във вас. Какво казва Исус? Аз съм в Отец, Отец е в мене, аз във вас, вие в мен. Той казва, че трябва да има съвършен триъгълник между Отец, Сина и нас. Ние трябва да бъдем в съвършено единство. С други думи, единността е единност в единство. Затова вярвам, че вместо да говорим за доктрина от три, трябва да говорим за доктрина на триединството на Бога. Защото те са три личности, които са в съвършено единство. Те са един Бог в мисъл, в сила, в характер, в дело, в цели, в намерение, в планове. Но не са една личност. С други думи, можем да кажем, че те са различими, но не са отделими. Те са три от един и същ вид. В нашия дом имаме 4 Бор. Всички имаме едно и също последно име Бор. В Божието семейство има 3 и те всички се наричат Бог. Тяхното име е Бог. 3 в едно. През историята на църквата няколко несъвършени аналогии са дадени за триединството. Например, някои казват, че триединството е като дърво. Дървото има корен, клони и плод. Но е само едно дърво. Проблемът тук е, че плодът е само част от дървото, клоните са част, коренът е само част. Докато при триединството те всички са напълно Бог в себе си. Те не са част от Бога, те са напълно Бог в себе си. Други хора казват, той е като яйцето, има черупка, жълтък и белтък. Отново проблемът е, че това означава, че всеки един е само част от Бога, докато Библията учи, че всеки от тях е Бог в пълнотата си. Други казват, те са като Слънцето. Слънцето има светлина, топлина и блясък. Отново това не е добра аналогия, защото всяко едно от тези неща е само част от това, което произвежда Слънцето. Други хора казват, те са като човека. Човекът е тяло, душа и дух. Според Писанието, работата е, че духът е само част от човека, тялото е само част от човека и душата е само част от човека. Затова да говорим за Божеството както за тяло, душа и дух би означавало, че всяка личност е само част от Бога, а не Бог в пълнотата му. Нека ви прочета някои много интересни изявления, които намираме в писанията на Елън Уайт за триединството. Ще премина бързо през тях. Това са наистина поразителни изявления. Първото се намира в Review and Herald, 15 август 1907. Тя говори за Евреи 1 глава 1 и 2 стих и казва следното. Тук се вижда позицията на Исус във връзка с Неговия Отец. Докато са едно в цел и едно в ум, пак като личности те са двама. Няма ли да научим от това, че трябва да има единство между вярващите? Виждате ли какво казва тя? Те са две различими личности, те са в единство. Тя казва, няма ли да научим нещо от това и да имаме единство, въпреки че сме много. В друго изявление, което намираме в изцелителна служба, в страница 421-22, тя казва следното. Писанията ясно посочват връзката между Бог и Христос и те изваждат ясно на показ личността и индивидуалността на всеки.
Забележете, че Исус и Отец имат личност и индивидуалност. Между другото, погледнах определението за индивидуалност в речника World Book Dictionary и ето определението: характерът или качествата, които отличават една личност или нещо от друга. Така че, когато Елън Уайт казва, че писанията ясно посочват връзката между Бог и Христос и изваждат ясно на показ личността и индивидуалността на всеки от тях, това означава, че всеки един е индивидуален в себе си. Тя продължава: личността на Отец и Сина, също и единството, което съществува между тях, са представени в 17 глава на Йоан в молитвата на Христос за Неговите ученици. Единството, което съществува между Христос и учениците Му, не разрушава личността на всеки един от тях. Схващате ли какво казва тя? Единството между Христос и Неговите ученици не разрушава личността. Те пак са си 11 ученика, плюс онзи, който е назован Деня на Петдесятница. Тя продължава, като казва: единството, което съществува между Христос и учениците Му, не разрушава личността на всеки от тях. Те са едно в цел, в ум, в характер, но не и в личност. По този начин Бог и Христос са едно. Вижте това изявление, което Елън Уайт представи през 1897. Тя казва: князът на силата на злото може само да бъде държан под контрол чрез Божията сила в третата личност на Божеството, Святия Дух. Причината да го прочета е, защото има много адвентисти напоследък, които казват, че Святия Дух е само влияние или сила, че не бил личност. Елън Уайт изяснява, че не само Отец и Синът са личности. Тя изяснява много добре, че Святия Дух е личност, както и Библията го казва. Още веднъж тя казва: князът на силата на злото може да бъде държан под контрол чрез Божията сила в третата личност на Божеството, Святия Дух. Тогава личност ли е Святия Дух? Третата личност. Той е третата личност. 1898 Елън Уайт казва в Копнежът на вековете 671: на греха може да се съпротивим и да бъде победен само чрез мощното посредничество на третата личност на Божеството. Третата личност на Божеството, която ще дойде не с модифицирана енергия, а с пълнотата на Божествената сила. Вижте, че Святия Дух не само е личност, той има пълнотата на Божествената сила. Святия Дух е, който прави да има ефект това, което е било направено от Изкупителя на света. През 1899 Елън Уайт казва в Евангелизъм 616: трябва да осъзнаем, че Святия Дух, който е толкова личност, колкото Бог е личност, минава през тези земи. Говори за Авандейл Колидж тук. Тя казва, че Святия Дух е толкова личност, колкото Бог е личност. През 1906 тя казва следното за Святия Дух: Святия Дух е личност, защото свидетелства заедно с нашия дух, че сме Божии чада. Когато дава това свидетелство, то носи със себе си собствено доказателство. В такива времена вярваме и сме уверени, че сме Божии чада. След това казва следното: Святия Дух има личност. Така че ако някой ви каже, че Святия Дух е само сила, а Исус е по-долу от Отец, че не е напълно Бог, трябва да затворим вратата за това. Тя казва: Святия Дух има личност. Иначе не може да свидетелства на нашия дух и заедно с нашия дух, че сме Божии чада. Той също трябва да е божествена личност. Той не е само личност, а божествена личност. Той е Бог. Иначе не би могъл да издирва тайните, които са скрити в Божия ум. Защото кой човек знае, що има от човека, освен духът на човека, който е в него. Така и никой не знае, що има у Бога, освен Божия дух. Едно последно изявление. Евангелизъм 615. Елън Уайт говори за небесното трио. Тя осъзнаваше, че има трима в триединството, трима в Божеството. Тя казва следното: има три живи личности на небесното трио. Харесва ми това. Три живи личности на небесното трио. Отец, Сина и Святия Дух. Тези, които приемат Христос с жива вяра, са кръстени и тези сили ще сътрудничат с послушните поданици на небето в техните усилия да живеят новия живот в Христос. Три живи личности в небесното трио.
Някой навярно ще каже: добре, пастор Бор, какво значение има дали вярвате в триединството или не? Няма проблема, ако вярвате, че Бог е само една личност. Нека за завършек да споделя с вас причината, защо е важно да признаем, че Бог е триединство. Ще видим в следващото си изследване, че Божеството работи в съвършена хармония, но всяка една от личностите на Божеството има своята собствена функция. И ще открием също в следващото изследване, че има и други същества в небето, които помагат на Божеството. Имате херовими, серафими, небесно множество от небесни ангели, обитателите на световете. Ще дискутираме всички тези неща в последователни лекции в тази поредица. Защо е важна доктрината за триединството? Първо, утешително е да знаем, че нямаме само една могъща сила, работеща за нас. Нямаме само две, а имаме три, които работят с максимална сила, за да спечелят победа в живота на Божия народ в този свят. Освен това, и това е дори по-сериозно, Библията обяснява, че същността на Бога е любов. Но за да съществува любовта, трябва да има дарител и получател. Вярно ли е? За да обичаме, трябва да има някой, когото да обичаме. Какво би се случило, ако Бог в някакъв момент бе само една личност? Големият въпрос е, кого щеше да обича Бог? Любовта не може да съществува само с една личност, освен ако не говорите за себелюбие, а себелюбието е същността на греха. Затова триединството защитава сигурността на любовта в универса, преди още нещо в него да е съществувало. Има някои въпроси за триединството, на които никога няма да мога да отговоря. Например, откъде дойдоха те? Това е тайна. Не мога да отговоря на това. Друг въпрос. Откъде получиха силата си? Не ме питайте. Нямам никаква представа. Какво са правили преди да създадат каквото и да е в универса? Трябва да е имало време, когато са били там и не е имало нищо. Какво са правили те? Не зная. Но имаме достатъчно информация да знаем, че те са трима. Те работят за нашето добро. Те гарантират любовта. И един ден ще можем да обитаваме вечността заедно с тях.